Отдалечността на 4 метра. Още по-заповедно. Не. Се към него. Към мене, ма. Ага, ма да го пусна ли? Да, пускай жет. Място. Хубаво изпъни ръката. Място, бак, не. Връщаш веднага директно. Връщаш. Ела. Механично. Команда място. Място. Седни, място. Седни. През 5 секунди. Седни. Жеста. Място. Стой така. Показвай жеста, не го махай. Място. Продължавай да го натискаш. Място. Място. Отиди и го похвали. Максимално бързо. Браво, бак. Хвалиш. Браво. Браво, бакче, браво. Така, чудесно. Браво. Чудесно. Още един път команда място. Място. Жеста. Погледаш жеста, езика на тялото. Респектирай го. Физически се свърза с жеста. Място. Отиваш и го хвалиш. Място. Браво, момче. Хвалиш. Разбра смисъла. Браво място. Браво място. Браво. Да. Тук ти го респектираш, много е важно да виж погледа, жеста, езика на тялото, ти го респектираш, пък той заради това стои. Ти си още имаш видимост, това е лесно.